в течение на годините с нормализацията на българския политически живот, социал-демокрацията ще трябва да се върне и да се върне по един категоричен, достоен и обратен начин. Затова, защото социал-демокрацията е неразделна водеща част от европейския политически живот. Въпросът, който поставяме днес в началото на подготовката, е как да постигнем това, има ли условия и по какъв начин да върнем БСД в правителството и парламента на Република България. Ние поставяме на вашето внимание днес по същество три основни политически задачи. Едната политическа задача е укрепване на самата партия. Подготовката на нов конгрес, за който ви предлагаме дата 4 октомври 2008 година, и конгрес, който да бъде подготвен на базата на сериозни организационни и кадрови промени в голяма част от общинските областни организации на партия. Второ, и ви предлагаме днес и не случайно конференция започна по този начин, за основна тема на конгреса да бъде избрана темата социална. Представете си кой съдия ще ги осъди и представете си кой министър ще се справи с тази престъпност. Аз не вярвам това да стане 220 години. Заявявам. Министерството на труда и социалната политика и Международната банка за възстановяване и развитие и финансиране на проекти, проследяване, оценка и разработване на политика по въпросите на бедността. Значи, ние освен едни злодачи и едни деца, които играят на тестовите задачи на късмет онче-монче и което го знае, но който не играе, явно хазартната личност, във всеки един от нас говори и така преуспява. Аз не съм против теста. Нека да го въведат теста, но нека да го изследват няколко години. А не сега отново ние сме пак на тестово изпитване, пак сме на гребена на вълната учителите. Извинявайте, ама аз сърфист и да искам не мога да стана, просто защото не мога да положа. Училището е съсредоточение на много качества на българина, които трябва да се възпитават. Дано не го поставя ситуацията да се срамува, понеже когато хванеш някого и той започва да се чувства неудобно. Безкрайно ми е приятно да общувам с млади хора. Но млади колеги в нашата професия няма, по една основна причина. Защото всички са ни обявили в графата са ни сложили даскали, без да си дава сметка, че даскал е едно възрожденско понятие, което в миналото е било еманация на един възрожденски дух. Става за обслужва българския народ. Те които зачакат на закон на здравното осигуряване в климото, който няма пари живее, който няма пари умира. Това е трудно да излича на български реалност. За съжаление, по въпроса за развиване на монопола на здравната карта и приемане на реформи, чрез които да се получи яснота, къде отиват парите на български граждани, да глава не да прави нищо през миналата година. България беше член и пак на Европейския съюз. Единственото, което се направи, да се увеличи бюджета и да намерим колко пари в бездънната не е реформирана здравна карта. Нали той е човек, нали той иска да яде, нали той дава някакъв труд, който е, повярвайте ми, божествен е този труд. Защото разполага с най-висшата материя или по-най-висшата материя. Вашето тяло, човешкото тяло и пази вашия живот. Помислете и дайте да предложим наистина истинска политика. Ние предложим също да отворим архивите, да отворим всичко това и да го покажем на български народ.